Топлото време и влажният въздух в Бургас благоприятстват за размножаването на кръвосмучещите насекоми, кърлежи и комари. Освен физически дискомфорт като паране и сърбеж, ухапването от тези гадинки може да доведе до тежки негативни последици за здравето на пострадалия. Има много заболявания, които ние няма как да диагностицираме всичките. Те пренасят изключително много заболявания, които дори част от които може да не познаваме. Но марсилската треска и лаймската болест са достатъчно често срещани при нас. От началото на годината в областта има констатирани няколко случая на лаймска болест и марсилска треска, има и смъртен случай. Поради мигрантския поток през последните години и факта, че Бургас е пристанищен град, има опасност насекомите да бъдат преносители и на нови заболявания, непознати за нашите географски ширини. Съществува риск и от завръщане на така наречената местна малария. Ако такъв комар ухапе човек, който е болен от малария, дошъл от някъде, той веднага може да стане причина и ухапе после последствия и други наши хора. Той веднага може да разпространи заболяването и се получи така наречената местна малария, която на този етап ние нямаме, но това не означава, че в съседните на нас държави на Балканския полуостров няма местна малария, има. Симптомите, за които ухапаните трябва да следят, са: едно от заболяванията, които напоследък така се наблюдава в нашата страна, това е западно-нилската треска. Може да бъде да протече и много тежко, но може и да протече леко и да не бъде диагностицирана. Тоест може да протече като едно грипоподобно състояние, но може да протече и с прояви на засягане на централна нервна система, енцефалит, менингит, менингоенцефалит, което вече тогава има доста сериозни последствия за пациентите. Специалистите съветват хората да бъдат внимателни, когато ходят из тревните площи. Важно е хората, когато отиват някъде на разходка в гората или в паркове или в тревисти райони, да бъдат облечени в такива дрехи, които да не позволяват пролазване на кърлежа до кожата. Т.е. да бъдат, да кажем, с по-високи обувки, затворени обувки, чорапи, които да са върху панталон или нещо такова. От друга страна, трябва да бъде, когато се приберат, трябва да оглеждат себе си, особено малките деца, за наличие на кърлеж по тялото. Ако кърлежът се забие в тялото, препоръчително е да се потърси медицинска помощ за неговото отстраняване, след което насекомото да бъде изследвано за наличие на вируси и бактерии.